Здравейте, аз не знам какво си позволявате нахални, долни, мръсни, сополи такива, но мисля, че вече дойде време да ви го кажа. Аз не мисля, че е нужно да се занимавате с Коте Гошо и с Коте Мие. Все пак те са много богати и заможни, имат частна охрана, на американска полиция ги пази, имат частна полиция, имат профайлър Тодор Тодоров и мисля, че не е нужно да се занимавате с тях, още да не говорим, че имат 150 адвоката, всички платени, така че мисля, че е време да си поговорим за това, защо вие имате лошо отношение към Коте Мие. Тя, разбира се, ще ви захапе. Сега е време за заплахата. Ако не се извините на Коте Мие, вие сополи мръсни, пълни с бактерии, лайна, мутирали, долни, мръсни, гнусни, тъпи, рости, ще изядете под ваша мара от Коте Мие, от Коте